се правят проекти на енергия за спестяване на гориво правят. Тук това е научно-популярна тематика. Още не е патентована. Не е патентована още, бе, момиче! Вода! Има навсякъде, за да добият представа хората. Това е дървото с ракуните. Да ви една обиколка на къщата. Ако ми издържи батерията. Това е работилницата. Там се влиза в работилницата и там. Там вътрешната, чакай, аз външната показвам. Тази е само пролетна. Да, де. Ще затваря вратите. Добре, ще слезем от... ето е вътрешната. Така, правим един завой надясно. Тук е малко тъмно. Сега ще светлиме. Всичко може да се намери тук. Даже бягаща пътечка. В момента ни бяга. Имаме си даже чай. Така. Кашони с чини, чаши, машини. Така, тук се чува нещо. Я да видим какво. Поглеждаме отвън. Майстора. Ето го. Така, обратно. Тук пропуснахме стаичката. Кой му става стаичка? Каквото всички други. И тук си простирам дрежките. Излизаме отляво и в малко по-подредената част. Туалетна. Завесата, която откраднахме на седмица от хотела. Преси, мреси, както Мариан ги нарича пили. След това влизаме в тъмната стайчка. Да се видим, че не се вижда. Така. Няма прозорче, за съжаление. Тук въгъла е куфара ми с дрехите. Ако ме изгонят, да е готов. Леглото. Втори етаж. Не спи никой. Работното място. Тук ни е камината, която сега е затрупана, но скоро време май ще трябва да я откриваме. Сега да покажем новите придобивки в нашата къща. Мен вече няма да ме гонят и дрехите ми са в новото шкафче. Не в куфара, но Нук спи тук като умрял. Не е по-мръдва. Здравей, Нанук! Кажи здравей! Здравей, България! Здравейте на всички! Аз съм спящият Нанук. Лека нощ! Там бяхме. Значи наляво. Дивани. Компютъра на Пешо. Друго огледало. Там е навънга, след малко ще излезнем от там.
Така, сега отиваме в кухнята. Кладем тук. Перални. Прозорчето с слабък. Тук готвихме манджа преди малко. Да видим. Кажем. Правихме и кекс. В кухнята. Тук имаме нови столчета. Ето е и новата печка. Старата още ще я махнем. Тук са ни машините за хляб. Пак сме вънка. Да, другото място за простиране. Тук имам още едно. Единственото сухо. Да. Ще минем тази. Видим какво има навънка. Това е къщата. Така, ето го и хайуея. Ето я. Един поглед към къщата отгоре и продаваме пак долу. Това е работилницата, зимната. Само среща е прозорчето, където сушах дрехите. Вътре имахме професора. От тук може ли да се слиза? Я да проверим. Може. Тук. Това е отсреща, където бяхме. Там стаичката. Прането. Текста. Тук има стълби за втория етаж, който по принцип го ползваме. В офиса ни имам също нова придобивка. Има нови шкафчета и така изглежда вече по-добре. Да видим. Ето гледката отвънка. Продължаваме. Слизаме обратно по стълбите. И виждаме къде би трябвало да акат гостата. Опитаха да ме замерят, но не успяха.